Занимавам се с много неща от сферата на изкуството като цяло, но имам една много голяма страст – градския транспорт. Още от съвсем невръстна възраст, от много малко дете се увличам по трамваите. Понеже може би живеехме в близост до голям булевард, в който минаваха много трамваи и съм прекарвал огромни части от своето ежедневие в гледане и в следене на трамваите, а в последствие и в возене. Те са оставили един така много значим отпечатък като цяло и за нататъка в моя живот. Установих една много особена връзка с превозните средства, която е на някакво такова интуитивно, може би, ниво, вътрешно ниво, защото за мен все едно всяко превозно средство си има като душа. Има своя си чар, индивидуалност. Още от ученическа възраст започнах да се увличам по това да ги произвеждам. Увличам се по така задълбоченото изработване на модела, да стане максимално близък до оригинала. Познавам ги до изключителна степен на детайлност. Дори знам къде седяха перфораторите на кой прозорец точно. И на сън да ме бутнеш мога да ги кажа точно колко броя са и къде седят. Мога да изброя точно колко седалки се намира в точно кой трамвай, автобус. Има толкова много романтика в транспорта, не само като някакво увлечение. Транспортът е част от градската култура. Всеки град си има транспорт. Това е като вените на града, по които тече кръвта. Мечтата ми е да има музей на градския транспорт. И другата ми мечта е да си имам последователи, които са верни и които ще продължат заниманието и след мен. С всички тези последователи, фенове, всичките, които идват по изложбите, дето се казва едно браво, Евала, много ми харесва, те са ми морална подкрепа. Това означава, че тези хора харесват това, което правя. Те са ми потенциално публиката на всяка една изложба. Съответно, те чакат от мен нещо много интересно и аз съм длъжен да ги удовлетворя. Децата, които са 3-4 годишни, има и по-малки, едвам проговорили и гледат с отворена уста, зяпнали моделите, които съм правил. И 4-5 години по-късно ми показват в страницата, че те са си направили същия модел, който те са видяли на моята изложба и ми казват: помниш ли, аз тогава бях много малък, много ми беше харесал и исках да си го направя, да си го имам. На мен лично това ми става най-топло на душата. Това означава, това не е директно евала ти, нали, браво, това е нещо по-навътре. Това е нещо, което се случва в сърцето на детето, на душата на детето и то тръгва по този път, защото ти си го запалил. Казвам се Дариян Георгиев и съм български творец в сферата на моделизма.